Здравейте! Вие сте с Панелиника Success Stories, така наречената Панелиника Success Stories, поредица, в която ние, преподавателите на Панелиника, по повод на 15 години Панелиника, ще се срещаме с наши ученици и ще разказваме тяхната история на успеха им в гръцки език. Аз съм Калина, с мен е моята ученичка Люси, с която учим заедно от пролета на 23-та година. И нейната история много така ми носи радост и удовлетворение, защото Люси в началото имаше много силна вътрешна преграда, така наречения трак да говори на гръцки, а сега 2 години по-късно, в които учим систематично, онлайн, с търпение, с мотивация, даже много по-рано се случи тази метаморфоза. Често се шегуваме, че в уроците трудно и взимам думата, за да кажа аз нещо. Люси говори изцяло на гръцки, изразява се свободно. Много се гордея с твоя успех и с твоята метаморфоза, Люси. Но достатъчно за мен да ни разкажеш и ти защо започна да учиш гръцки, как се озова в Солун и как намери Панелиника всъщност. Озовах се в Солун по чисто лични любовни причини. Едва ли е много голяма изненада. В началото започнах да уча гръцки, защото смятах, че това ще ми помогне да си комуникирам по-лесно и да общувам по-лесно с хората около себе си, но само след няколко урока с Панелиника и в частност с теб, което е много важен детайл, осъзнах, че всъщност гръцки език е огледало към гръцката култура, традиции, менталитет, въобще разбиране за живота на гърците. И всъщност това ми помогна много да разбера много по-лесно порядките тук, да разбера много по-лесно ежедневието, да се впиша и да се интегрирам по-добре. И разбира се, смятам, че най-голямото уважение за хората в държавата, в която живееш, е да говориш народния им език. Иначе намерих Панелиника по препоръка на моя приятелка, която ми препоръча Панелиника, тъй като нейният син е учил с теб. И така много лесно и бързо ми се случи връзката и комуникацията. И държа да кажа, че всъщност часовете ми с Панелиника отвориха и една друга любов, която тя може би винаги е била там, но е била леко скрита. Благодарение на теб, основно и на часовете ни заедно, аз осъзнах колко много обичам всичко гръцко и колко много искам да разказвам за него. Та ти имаш огромен принос към този проект, който наскоро направих, и това е изцяло ексклюзивно фокусирано върху Гърция списание, просто защото наистина виждам по по-различен начин всичко, което се случва тук сега. Това е страхотно. Значи е било и път към себе си по някакъв начин. Точно така, да. Много хубаво, да. Кажи сега, понеже винаги много си говорим с учениците за тези неща, кое е най-трудното и най-ужасното нещо в гръцки език? Къде да започнеш? Къде да започна? На мен винаги най-трудна ми е била граматиката. Основно глаголните времена, които са доста по-различни от българския език. И с това много се боря. Разбира се, аз съм от късметлиите, които живеят тук и малко или много съм заобиколена от използването на езика и на речта. И това със сигурност също ми помага да я усвоя по-бързо, но все още се боря с този кошмар, с тази граматика. Мисля, че знам страшно много думи като думи, но как точно да ги подредя остава все още малка мистерия за мен. Важно е, че ти е спокойно обаче, нареждаме си ги, дори да прави човек малки грешки, това си е част от пътя според мен и си е много важно да сме си смели и да си ги правим спокойно, супер, но все пак ти си каза, че това е отключило така и любовта ти към гръцки език и към Гърция, кое пък ти е най-любимото нещо за гръцки език? Тук вече не знам откъде да започна наистина. Толкова много неща ми харесват и толкова много неща са ми любими в гръцки език. Даже мисля, че колкото повече учим с теб, толкова повече такива неща преоткривам. Много ми харесва богатството и разнообразието на езика. Мисля, че много трудно може да намерим друг език, който да има толкова много изрази, толкова много фрази за абсолютно всякакви ситуации, емоции, чувства, човешки казуси и всичко друго подобно. От ме варя кърдя до мое спасета невра. Освен това, много ми харесва, както и ти много пъти си ми казвала, че езика е жив, той продължава да се развива, продължава да се променя. Някаква безумно красива комбинация между
модерното и това, което навлиза сега и старогръцкия и въобще това, което е останало от миналото. Нали, да не говорим и за разликите, диалектните разлики в Северна, Южна и въобще която и да е друга Гърция. Но всичко това много го обогатява, прави го много интересен, много красив, много богат, много различен и разбира се, това много ми допада. Като човек, който със сигурност обикновеното не му е в кръвта. И много опасен го прави. Ти всъщност разказвам много твои истории. И мисля, че поне една такава от твоите истории, тъй като ти изпадаш и в ситуации постоянно реално с хора, е много лесно една дума да се обърка с друга, един нюанс с друг. Така че поне една твоя история да ни споделиш. Точно така. Всъщност тази ми вътрешна преграда, за която ти спомена преди малко, беше развита точно от тези сега много забавни ситуации, които си разказваме, но тогава те ми развиха някакъв страх от това да говоря и да сбъркам отново и да се изложа. Много такива ситуации, като човек, който живее тук и се опитваше и се напъваше в началото, имаше някакво самочувствие, че знае езика, когато все още не беше така. Много такива ситуации имам. Една от тях пътувам към центъра на града, имам излизане, това се случва вечерта, на един светофар до мен има кола с възрастна двойка, 80+, които не са си включили фаровете. И аз така решавам, че трябва да им помогна, посочвам, показвам, нали, общо взето опитвам се да говоря езика така, че му заболяват ръцете, но те не ме разбират. И аз така в някакъв момент решавам, че може пък и да мога да им обясня какво искам да им кажа, защото някъде май съм го чувала и пускам прозореца, те също нали съответно отварят прозореца и посочвам от предната част на колата и им казвам футя. И при което тръгвам, светло-зелено тръгвам, поглеждам в огледалото, тези горките хорица отбиват, излизат, почват да бягат около колата. И аз бях много изненадана, звъня на моят годинник и му казвам, да вие гърците сте много странни, за едни фарове, тук обикаляте, нали, отбивате. И той ми каза, кажи ми, моля, какво им каза. Съответно, след като разбра, ми обясни, че съм им казала, че има пожар, вместо че трябва да си пуснат светлините. За няколко букви разлика. За няколко букви разлика, да. И за едно ударение разлика. Сигурно си им привляква вниманието към проблема. Но дали мисля, че така и не го разбрах. Малко си им ускорила пулса на хората. Сигурно, да, почувствах се много зле, защото мисля, че може би им докарах така доста нерви на горките хорица, бяха доста възрастни, но все пак се опитах да помогна. От добро е, тръгнала от добро. Да, с добра умисъл. Абсолютно, да. И в този ред на мисли, ако трябва да посочиш един или няколко съвета, какво би посъветвала някой, който сега тепърва започва да учи гръцки или се чуди дали да започне, осмисля още нещата? Ами това е точно един от съветите, може би най-големия, който бих дала. Не се страхувайте от това да говорите. Аз сега в момента, вече след толкова време, в което учим заедно с теб, го отчитам като много голяма грешка, защото смятам, че точно този ми блокаж, точно това време, което загубих, нали, в което ме беше страх да говоря и се притеснявах нещо, да не сбъркам и да не оплескам пак нещата. Мисля, че така доста ме дръпна назад и не ми даде възможност да усвоя езика по-бързо и по-лесно. И както ти самата знаеш, много време се борехме с това нещо и беше се развило наистина в някакъв страх да общувам, а за мен като човек, който живее тук, това наистина беше много, много голям проблем. Така че хора, не се притеснявайте да говорите, дори да правите грешки, те после, както виждате, се превръщат в забавни истории, които може да си разкажем върху чаша вино или каквото и да е. И общо взето, грабете се всяка възможност да се сблъсквате с езика, било то на пазара, с пиколото в хотела, гръцката музика или каквото и да е друго. Това страшно много помага и наистина прави цялото това преживяване и пътуване в гръцки език много по-лесно. Безкрайно много ти благодарим, Люси. Много хубави неща си споделихме. Ние скоро си продължаваме да си учим. Вече сме си на ниво B1 даже, но съвсем сериозно ниво. И нямам търпение пак да се видим и да учим заедно. Много, много омър фимера. Ти пожелаваме. Кали синехия. Επίσης. И за да πούμε σύντομα. Καλή συνέχεια. Γεια.